Седмото поредно издание на проекта на Българската федерация по ски «Научи се да караш ски» приключи с финално състезание в Боровец. И тази година проектът бе реализиран с подкрепата на Министерството на младежта и спорта, районните инспекторати по образование и МТЛ. В генералното класиране от всички участвали първа е Изабела Крамарска, пред Мартин Яровски и Росен Пътников. Тримата получават като награда участие в ски ваканцията в Банско от 31 март до 4 април. Заедно с тях ще са най-добрите 18 деца от цяла България, участвали в седмото издание на проекта «Научи се да караш ски». В седмото издание участие взеха 3350 деца на възраст от 6 до 12 години. С тях преминалите през проекта вече са 14350. Тази година в програмата за първи път бяха включени и 100 деца от Плевен, които се обучаваха в ски зона Беклемето. Останалите домакини на «Научи се да караш ски» бяха Банско, Пампорово, Боровец, Витоша и Пловдив.